Госпожо, как се казвате ви? Калинка. Калинка. Да. Имала си здравословен проблем с твоята дъщеря? Да. Какъв проблем? Еми, те са искали на операция, понежто някакви възли тук на гърло, на врата, да. Така? И ми казаха спешно, вика, трябва да дадеш това дете, вика, на операция, иначе умира, вика, това е тумор, вика. Да. Ми казаха лекар, личната лекарка на моето дете. И случайно чух в поликлиниката бях и ми казаха на Сърбозия, вика, се намира лекар и вика, билкар, вика, води детето, много съм доволна от него, вика, и ти ще останеш доволна. Вода си тук детето, къде не съм ходила, по болници, специалисти, насекъде. И те се ми викат за операция, за операция. Доведох тук детето, даде и билки, измазах я с едно мехлемче, като да. Крем такъв. Сутрин на главно, три билка. Пъти, да, билката. И няма за седмица, това отчезна от детето ми и много съм доволна. Защото ми казаха докторите, че може да остане без глас. А след операцията, ако я направим, вика, ако си съгласна, дай си подписа. Викам не. Аз намерих, викам лек на детето ми и те ми казаха, внимавай, вика, че това са документи. Ако ти не дадеш това дете, вика, за операция, вика, ти носиш отговорно. Викам, аз подписвам, викам с двете си ръце, викам. За лекаря, викам, ти ще ми излекува детето и така беше. Много съм била доволна от тебе, от билкара, от лекаря. Отколкото тия да съм си водила детето. Да. Дори тук и в Штърбо. Детето се оправи, нали? Оправи се, живо и здраво. Колко време мина от това? Еми, може би една година. Една година няма проблем. Да. Добре. Няма никакви проблеми. Бахте живоч. Добре.